Най-добрият начин да проектираме бъдещето е да живеем правилно в настоящето. Роската. Няма как, колко пъти да повторя, вече нямам глас, всичко е история. И нека да не бъдем в този транс. Дори промяната да дойде, знае, че няма нас, няма шанс да бъдем за едно. Вече келф е, да, всичко струтва са. Съзнанието не е достатъчно, трябва ни искра. Това си странното време е, пък за какво се правя бе? Това храна ли е? Това муха ли е? Бате, не знам, но изобщо това не е на добре, о не. Това война ли е? Това ранен ли е? Ма игра не е. Всички искат да са известни, няма лайкове. Голи в инстаграма, за какво се правите? Няма как, колко пъти да повторя, вече нямам глас, всичко е история. И нека да не бъдем в този транс. Дори промяната да дойде, знае, че няма нас, няма шанс да бъдем за едно. Вече келф е, да, всичко струтва са. Съзнанието не е достатъчно, трябва ни искра. Колективност моя е майката, аз ти сме окей, пък на него би му майката. Какъв е шанса да успеем от тази спирала на живота, да излеем, да попеем? Какъв е шанса сега да проумеем, че сме тук и сега и можем да успеем? Можем да приемем една дума, а енергията кой от вас ще я вземе? Общо взето вече всичко е взето. 1%, които не пазаруват на дребно. 99 набор съм и знам, че хартията ни я искам в евро. Моли се за децата си, бъди малко ретро и знай, че Господ те гледа. Ще ти върне енергията точно когато си мислиш, че него го нема. Колко пъти да повторя, вече нямам глас, всичко е история. И нека да не бъдем в този транс. Дори промяната да дойде, знае, че няма нас, няма шанс да бъдем за едно. Вече келф е, да, всичко струтва са. Съзнанието не е достатъчно, трябва ни искра.